Ето едно видео на Schneider Easy 9 прекъсвач. Ето го. Easy 9. Това му е долната клема. И двете са еднакви. Ето вижте как е направено. Сега ще почна да затягам. Виждате ли как е? Ето сега ще обърна. Ето. И вижте как преляга. Вижте ето тия отстрани. Страничните неща, виждате ли? Как притискат. Сега ще видите. Ето как ляга гребена. Точно. Ето. Ето тези неща отстрани не дава той да се измести. Така. Ето притискам го. С пръста го държа и стискам. Вижте се. Ето. Виждате ли? Много здраво става. И сега развиваме и ще сложим просто един проводник вътре. Ето го. Ще мощим. Това е 2,5 квадрата. Ето го. 2,5. Че не мога да го навера. Трябва още да развия. Така. Ето. Слагам го. И стискаме. Мисля, че се вижда. И тук. Така. Ето отстрани. Погледното. И сега ще се опитам да го издърпам. Няма, направо. Много здраво става. Даже с квадрат и половина пак става. Цялата история, ето тези отстрани неща. И отделно, ето тези малките странични работи, които не позволяват кабела да излезе. Това е на Schneider.